Привет, подписчики на YouTube. Вас зовут Бут. И това е World of Warcraft Lich King версия Patch 3.3.5. И сега съм на Battleground. Игра с Dead Knight. Герой. Не съм играл доста време. Това ми е любимия това ми е любимия батл. Сега малко да си припомня. Не, че съм играл доста време. Ще правя, че доста геймплейове на Lich King и на Катакизъм. Сега ще върна с пичовете, защото съм забравил тук. Май трябваше да се убие боса. Да. То снимам играта ми върви доста добре. Дори не се усеща, че снимам. Перфектно е само при бой, не знам дали ще успея да се справя така добре. Какво правя малко моги? Фърги. Този епизод ще бъде кратък, няма да мога да довърша батъла, понеже сега трябва да ставам. Епизод номер 2, се надявам, ще бъде целият батъл. Ето ги гиловете. Да, точно това нацелих. На шамана вълка. What the fuck, какво беше това, бе? Ще взел хонор. Мамка му аре, бе. О, мъща, забавен съм. Шит, Троджа. Не, как му замръзиха педалите. Умирам, ле, бах си майката. Бас пичите. Трябва ми само един да цъкна. Оф, мамо, стара. Умря. Велико. Забрал съм цялата игра. Абе, какви сте надписи, бе? Браун! Serial Killer. Даже не съм успял да вкарам 15k damage. Абе, това бас тъпти надпис. Е, бас! Аз почти нищо не виждам, бе, трябва да си ги спробвам си. Не съм си оправил настройки на играта. Снимам с 50 FPS. Да видим тук какво ще покажа. Би 46 FPS, бе. 54 FPS. Ами горе да толкова снимам, да. Перфектно си играя. Тук ще минем да не ме знае някакъв ролк. Дай, къде е милето? Поне има доста serial killers. Нашият отбор даже вече на първо място 4-0. Бахти сериал кила, съм убил двама. Моя пич на кариера, но... Вълци идват насам. Мамо, вълци! Тай е така, бе. Трябва да се ги избили. Ага. Избили те. Това какво? Е, бас майката, кога ме зачатаха те, бе? Гли, как ме зачатаха? Е, бас се зачатковането, дед ми вкараха. Много зле, много зле. Много зле сега. Като не еш с някой да си говориш партньор да играеш с малата ми става. Една кациклизъм, шелм. Качвай. Те там зачатаха 50 човека. Между другото, воят ни с една точка. Ето. Това ми харесва. Значи, як батъл са тук. Чаем колко? 24-24. Ем, добре. Играл съм 40-40, ем. Дронно си си чая. Зачем тук да отбора, че... Моя го сгазва здраво.
Это то смычок, конечно, мисакив. Warrior. Всем да гуд дроп нотков мелиту. Их мамица. Shit! Не. Е, куда он би туале? А, аз нямам ли хел? Но бут съм. Нямам ли го хела? А тук е малко странно, тук съм сигнал на катаклизъм магите. Прецеквейшн 23. О мага! О мага, не съм си отвори таланти. Искам... Играя без таланти. Вчера си направих героя. Днеска ечи. Физъм. Наиграя. И представи си... Без таланти. Боже, без таланти. Буде игра без таланти, бе. Това ще ми трябва. Та магия. Повечето ги няма, аз чува, що ги няма. Дано така да се появат. Чай малко се. Това са приклеено много таланти. Това са приклеено много таланти. Това са приклеено малко таланти. Отворих ли го? Е, това е друго сега. Аз се чува, защо не върви работата. Ще усвоим на R. Само да вземеш 0, така от E. Не в 10 ще отдолу. Добре. Не. На... На L. И аз се чудо, що... С направя герой, няма се отворя талантите. What the bitch, обаче между другото много здрани боят. Сега дано има промяна, защото... Не! Това трябва да ми е на първо. Е, така... Е, това... А! Съм забрал как се правих магиите. А, рога! Майка ти рогова. Ари, бе, гледай колко хора има. Ебах ти стъна. Ебах ти стъна. Цап, сън, цвета. Стън ми пак. Мамка му. О, шит. Пак ма цъфна. Бах ти кеп. Без да искам се цъкам се копчета. Как ще ти упара уе, бе? Е, укъри. Ама. Иди. Добра. Все пак не съм направил кил, ама аз съм здраво кил. Так му са на кана да удрям и... Взема, че ми го вземат. Ама не ми трябва да ги килвам. И пак ни воят, бе. Я откъм мой човек. Кой ще си играем? Окей. Хубаво, ама...
Е, бах ти, мелет. Ява, няма ли хилър, бе? Аре, загинах си. Чизи. Вай, майко. На един хит съм. Колко съм? Ужас. А, така, а, така, хел, хел. Хел, е куче. Аре, хел, бе, бе. Това хел ли го наричаш? Айде, сега ще им помогнем от тука. Боже. Цак. Шит! Дома то това... О ма гъл! То хищ не го видях. Обаче Тарзана. И все пак ни борят. Колко време минало? Мамо! 20 кила. Армагедон is freaking awesome. 20 кила. Окей! Okay. 20 кила? Че имам тука? Пи-пи. Мамо, гледа какво става. Или чисто ще ги ръвим едно, защото ще даже някакъв талант и вчера няма нищо. Общо да. Их, мамо, за пъти. Няма да е другата игра, съм Warrior. Warrior, другия клип. А, право съм се забрал как да цъкам с това. Дъка. Ма аз много се набирам тук. Много зле стартирах. Еги как се зачувства път. А къв то е? Ей, болко му убият. Е много напомпани, е, бас хората. Бас хел на хъл! И той си хел. Мали... I'm out of range. Сега ще помогна моя. Помогнах му до някакво. Майко, какъв то е? Да. Перфектно. Just perfect. Няма да е забрал съм да играя аз. Нали, не мога да се оплача и че ми лагва, защото не е вярно. Забрал съм на игра, няма нищо като тази на такова. На катаклизъм по-добре и налички, като си правя епизодите, ще гледам, нали, да е с такова. С Warrior по един нещо. Warrior по един дък е рок. Друго няма я цъкам. Не. Това съм си забрал сега един герой, пък да не говорим. Иде.
най-сюдве, бач, оро. Какво ще правим сега? Шифу! Шит! Ге! Е, давай, да! Още малко, не моля хора да дойдат. Моля още малко хора да дойдат. А да е зле. Съжен се и се извинявам за тъпи епизод. Другия път ще бъде по-добре, просто съм забрал всякакви как да играя. И не ми върви просто. Да любиме ми батъл, но не мога да играя. Ще си направя един warrior. Дай ще го правя пред вас и влизам на батъл и другия епизод ще бъде доста дълъг. Така че, чао!